Уважаеми зрители, почти година измина, откакто стартираха работите по водния цикъл в община Раковски. Стараем се да отразяваме всичко, което се случва през това време. Обръщаме внимание на вашите сигнали. Аз заедно с хората, с управляващите от община Раковски, в лицето на кмета господин Антонов, председателя на Общинския съвет, господин Младен Шишков, също така и с народния представител Павел Гуджеров, но определено, наред с всички събития, ремонтните дейности по водния цикъл не спират да ви вълнуват и по този случай отново съм поканила господин Младен Шишков, за да отговорим на по-наболелите въпроси, които се случиха от последната ни среща насам, горе-долу месец има. Здравейте, господин Шишков, и добре дошли в нашето импровизирано студио. Зад нас е строителната база и склад на работниците, където са материалите за изграждане на водния цикъл по темата. Затова сме я избрали и се радваме на хубавото време. Добре дошли! Здравейте! Наистина времето вече е хубаво. Студиото е тематично, както казахте. Да. Условията са добри. Очакваме вашите въпроси. Така. Моите въпроси са въпроси на гражданите. Тук ще спомена, че повечето от тях съм взела по телефона. Други от новосформираната група Безредиците в град Раковски, но смятам, че там и така да се каже настроението на гражданите, които се включват, е реално. Но като първа точка ми се иска да засегна инцидента, който се случи миналата седмица в град Раковски, квартал Генерал Николаево, улица Михаил Добромиров. Преобърна се камион, който носеше доста голям товар на улица Михаил Добромиров, пътя за Брезово. Тогава гражданите реагираха много остро. Звънна ми гражданка по телефона и каза: елате да видите какво става. Заради тази канализация се обърна камиона. Няма я общината, не реагира общината. Нека да кажем какъв е този случай, да дадем малко повече яснота на нашите зрители. Случаят е... Не знам дали сте го заснели или има снимков материал. Има снимков материал. Вижда се ясно, че по-скоро ремаркето на този камион се е обърнало, тъй като е хлътнало наистина в един така недобре уплътнен изкуп и съответно засипан. Проблема е там, че човека, който е управлявал машината, не е успял да види на време указателните табели, с които се оказва, че пътя е затворен, и на практика това е един строителен обект, който не би трябвало да бъде така ползван от тежки машини, особено те гражданите трудно преминават с и пеша, и с велосипедите, а да не говорим за тежки машини. И очевидно човека не е забелязал указателните табели. Възможно е, както твърдят гражданите, към момента да са били откраднати, защото периодично се усещат липси на указателни табели по обективни и субективни причини. Естествено, там където имаме информация, че изчезват, веднага се възстановяват на момента, но за съжаление такъв е менталитета на някои хора, че така предпочитат да направят нещо за някаква така дребна сума пари, да вземат да продадат тази табела, за сметка на това да се случат такива нещастия, каквито се случиха миналата седмица. За липса на общината не мога да твърда, че е така, защото в момента, в който получихме сигнала, имаше сигнал и на 112, моментално реагирахме. Нещо повече, ние в този момент даже провеждахме седмичната оперативка, която се провежда във връзка с изграждането на канализацията. Всички участници в строителния процес бяха там, строители, надзор, възложители, абсолютно всеки един така пое ангажимента да помогне с каквото може. Въпреки че, пак повтарям, машината въобще не е трябвало да влиза в този участък, защото той официално е затворен от КАТ и от община Раковски, с протокол за затварянето на движението, с протокол за приемането на обходния маршрут, и всичко това е направено по закон. Но въпреки това човека е влязал, дори така по неофициална информация, е попитал граждани там, които са били наблизо, и попитал ги дали може да се мине. Гражданите го посъветвали приятелски, че може да премине, и оттам вече са тръгнали проблемите.
Ние, както казах, реагирахме веднага, изпратихме цялата възможна техника, която е необходима за отстраняването по най-бързия начин на проблема. Изпратили сме кран, изпратили сме шнекове, с които да се, така да се прехвърли материала. Той беше някаква селско-стопанска продукция. Реагирали сме, осигурили сме ток, също им беше необходим ток, осигурихме чрез представителите на EVN ток. Абсолютно всичко, което беше необходимо, беше направено чисто от човешка гледна точка, защото в крайна сметка човека, нали, беше изпаднал в много неприятна ситуация и трябваше да му се помогне. И ние му помогнахме, което е съвсем естествено, разбира се. Но съветвам всички граждани, особено тези, които предпочитат този маршрут, да го ползват, защото има такива. На момента, в който бяхме там, минаха няколко камиона. За съжаление, просто да го избягват. Неудобно е, действително увеличава се пътя, удължава се, но сега за примерно за 5 или 10 минути, че ще закъснем, по-ред да го направим, отколкото да изпадаме в подобни ситуации. Така. Изяснихме този случай и обобщавам, че пътя е затворен и определено за това пътно-транспортно происшествие общината не носи отговорност. Да, в случая няма как да поема отговорност на общината, но още повече, да, още повече, че пътя е, той се ремонтира не от общината вече, а от държавата. Знаете, че пътя, рехабилитацията на пътя се извършва от Агенция Пътна инфраструктура и общината не е нито страна по договор, нито контролен орган върху този обект. Ние имаме само съвещателна функция общо взето по него. Другия въпрос, който много тормози гражданите, е липсата на вода, а там, където има вода, налягането е слабо. Значи улица Никола Вапцаров, мисля, че и Райко Даскалов беше такава, и много други улици. Вие знаете горе-долу за кои улици, тези, които са в ремонт и покрай тях става въпрос. Йордан Йовков също. Има ли начин, по някакъв начин да се подобри водоснабдяването? И защо толкова често се спира водата, когато дойде със слабо налягане? Ами, аз не знам дали гражданите си спомнят, че точно преди една година, по това време някъде беше миналата година, направихме едно интервю с кмета и с мен. И така, аз си спомням, да припомня. И така много учтиво ги помолихме тези, които имат възможност да направят запаси, да се запасят с вода, защото крайна сметка, пак казвам, това е строителен обект, вече почти година и малко, т.е. една година вече е минала. Неизбежно е да се случват такива неща. За тези, които наистина се интересуват за причината за намаляването на налягането, тя е чисто техническа, защото има улици, т.е. на всички улици, на които се подменя водопроводната мрежа, се налага да се монтира така наречения временен водопровод, който е с много по-малък диаметър от този, който си е предвиден по проект. И по този начин се намаля дебита на подаването на водата, респективно пада и налягането, което затруднява гражданите. И чисто технологично е много трудно да бъде избегнат този процес. Той е неизбежен в момента, в който се влезе да се работи в съответната улица или в съседните улици. Веднага се усеща този проблем. Затова ние ги призовахме преди една година тези, които имат възможност, наистина, защото не всички имат възможност да си монтират хидрофонни системи, да монтират съдове за съхранение вода. И в крайна сметка дори най-елементарна една туба с вода, 11 литрова, нали, така да си напълниш пак някакъв резерв, който всеки един може да направи вкъщи, не струва кой знае колко средства. Но гражданите наистина трябва да бъдат малко съпричастни към този проблем. Сега проблема се явява и в това, че процеса на някои места продължава по-дълго, отколкото е предвидено да се случи, което пък създава така неприятното, как да кажа, неусещане, неприятно отношение от гражданите към нас, защото наистина има улици, които са с седмици, с месеци, с ниско налягане. Помолили сме или по-скоро сме възложили на фирмата изпълнител да направи оптимизиране на процеса на изграждане на водопроводната мрежа, така че тези загуби и това намаляне на налягането да бъдат сведени до минимум. Има такава техническа възможност и те са поели ангажимента още от началото на тази година да започнат да работят точно по този начин, да се подменят първо главните водопроводи, постепенно да се подменят по-малките диаметри, за да може
тази смяна на диаметрите от по-малък към, от по-голям към по-малък да не оказва такова осезаемо влияние върху налягането на водопроводната мрежа. Но пак казвам, това е неизбежно. Трябва хората да се настроят, че ще има моменти, в които нали, ще бъде намалено водоподаването, на моменти ще бъде спирана водата. Нещо повече, сега мога да дам малко информация. В аванс предстои едно много така сериозно строителна дейност. Подмяна тук на един участък около 12 метра на главния водопровод, който захранва целият квартал Генерал Николаево. Тогава водата при всички положения ще бъде спряна и то може би за 2 или за 3 дни по наши разчети. Естествено ще предупредим хората предварително да са подготвени. Ще гледаме да е в време, в което да бъде максимално така, да не бъдат максимално затруднени. Може би ще бъде извън работно време, ще видим как ще го измислим. Смисъл, без да идва 2-3 дена? Или само в работно време? Ами не, най-вероятно ще се опитам да го направим през нощта, да започнем през нощта, така че да поне 7-8 часа от този период, който е необходим за подмяната на диаметъра, т.е. на тръбата, да не се засегнати толкова много хората. Но това е все пак е строителство, знаете, че може да изникне нещо и непредвидено, така че искам да знаят хората при всички положения, че ще има такъв момент и трябва да бъдат подготвени за него. Също така има един водопровод, който също трябва да се подмени тук в близост до водната кула в Секирово. Там по същия начин част от квартал Секирово ще бъде затворен, ще бъде спряна водата. И може би ще се опитаме да комбинираме нещата, за да може да щетите да бъдат минимални, за да не се, така, да не са ощетени гражданите по този начин. Но просто, не знам кой път го казвам, това е неизбежно. Трябва да го правим, че в момента Раковски е строителна площадка и каквото и да правим, нали, колкото и да се стараем, винаги ще има такива моменти, както на спиране на водата, така и на моменти на неудобство по неблагословените улици за предвижване и всичко останало, което виждаме в момента. Това, което също ми направи впечатление и следващата точка, на която ще се спреме, по сигнал на Радослав Ночев, улица Райко Даскалов, там са пострадали 2 частни имота. Оградите са били изчупени при строително-монтажните работи. До момента дали са възстановени тези щети? Въобще кой трябва да ги възстанови, когато се случи такъв инцидент? Да, приех сигнала на господин Ночев. Поема ангажимента утре на оперативката да го поставя този въпрос пред изпълнителите. Ние не можем да имаме информация за всеки един разрушен тротуар или евентуално някаква оградна мрежа. Нормално гражданите да подават такива сигнали. Не е редно, разбира се, да остава дълго време невъзстановен. Ако строителите са поели ангажимент в момента на разрушаването да възстановят съответното съоръжение, е редно да си го възстановят в някакви разумни срокове. Ако не е направено, ще ги притиснем, така че да го направят и да не бъдат ощетени гражданите. Тоест, общината не носи отговорност, когато се случи такъв инцидент работен? Ами, на хартия, да, но на практика кмета носи отговорност за абсолютно всичко, което се случва в нашата община. Знаете, че кмета е виновен за всичко, така че и чрез кмета нещата ще се случат. При всички положения. В момента обекта на практика е предоставен, именно община, т.е. град Раковски е предоставен за изпълнение от фирмата изпълнител. Ние се намираме на строителна площадка, която строителна площадка ще бъде предадена с протокол, след като завърша строително-монтажните работи. Това означава, че всичко, което се случва на практика на този обект, си носи отговорност фирмата изпълнител. Но фирмата изпълнител не е страна, както се казва, не е страна, към която могат да се обръщат гражданите за такива нередности, така че е нормално ние като община и като ръководство да поемем ангажимента да отстраняваме тези проблеми. Така че път е точно този, който се случва в момента, сигнала в общината, ние се обръщаме към фирмата и се решава проблема в най-кратки срокове. Да, важно е да уточним това, защото въпреки интервютата и разговорите, които провеждаме често с вас и с ръководството на общината, гражданите все още се чудят къде да подадат сигнал. Нали, случва се да звънят на мен, на вас директно, в социалната мрежа. Скоро чух един коментар от една гражданка, качи го във Фейсбук и очаквам, нали, да се отзоват. Все пак наистина хората са свикнали да се обръщат към вас като ръководители.